Ето това е Зизи Топ. Човекът оркестър. Селяни. Ангел ни прави музикална вечер. Did you check on 36? Yes. Седиме и чакаме да дойдат да мръднат този, който е паркирал преди мене. Днеска е Car Friday, как се казва, петъка преди Великден, тук католическия, и всичко е дало на уволнение. Нема го Скот, няма никой. Сега пратих един SMS на Сам да видиме той какво ще направи. Вчера съм минал 195 мили. Градско, селско, още не съм направил втората част на филма. Я да го занулиме. Так, и готово. Абе, аз такъв не помня да има. Има 32 на Херингата, 30 на Майкъл Раковски. Той е чисто нов. Той не му е закачан, но ремаркена той. Пратиха Скот, чисто нов камион да го премести. Той е, Скот е по-дебел от мене. Идва да ми се обяснява. Не, не идва. Има ключ, бе. Един път в стария офис на Тим викам, бе, обади се на дебелия Скот, мале, офиса всичко гледаш, защото това си е асалт. Айде, заминава тоя камин. Аз съм много невнимателен разбойник. Джоко дойде от Канада и той ми прави претрип инспекшн. Закача ми жици, кабели. Голема работа е той. Рецте, господине Джоко. Пузи напред, види, мога да затвори врат. Не можеш, мора да излучим цели теретно. Не можеш. Я тако затвора. Я не. Хайде. Звучи овай плакард. Позади има Dangerous. И овай, звучи све. Jest. Реци, господине Джоко Мали, Црногорски медвед, како са овай? Јер су боли ваши наполетанки или наши? Све су најболи. Е, какъв си ти хитар. Готов си дипломат. Yes. Поздрав. Хвала пуно, айде, бежи, спавай. Нема, одлази. Жорко, тия са двамата асирийци, арни момчета са. Те са контрактори. Жорко, Жорко, гледайте го. Жорко, а? Па идем одма. Па нече да се уключи, е. Не, само греш си ума, виж. Уай, деф, деф. В неделя, там утре ще е тук католическия Велик ден, а днеска е петък, Car Friday. И Car Friday, или както казвам. Car Friday е на немски. Не знам какъв се, как се казва на английски. Вижте, няма много коли. Тук иначе по това време трафик. Сега обаче всичко спинка и се готви за Великден, католическия Великден. Сега ние дия да вземем една кофа и кафе. Таблета веднага почна да чука. От тук отивам в Аврора и след това отивам в Декалб, в 3М.
тия две компании казват със сигурност, че работят днес, защото много от компаниите не работят, дали са си свободен ден на служителите. А на мен никой не ми дава свободен ден, само пачкане здраво до откат. Вчера пак изтрепах рибата. 8 деливерите и 15 пика. 15 деливерите и 8 пика. Не знам нещо, какво беше. 8 на 15. О, тази другарка кара Волво. А този е селянин с рам. Рамист. Ето това е Speedway. Малко е мръсничък, обаче сега, нали знаете, като нема рак, като няма рак и рибата е рак. Торнтън са много по-чисти, ама Торнтън нататък няма. Аре, бе, ускоряй се с тази утрепа на Тойота. Трябва да взема кафе, за да дигна кръвното. Но ми се вдига и кръвно, и стръвно, и днеска дори таблети нямам за кръвно. Айде така, набързо дойдохме в компанията, в където трябва да правя деливери, след това да ида до 3M в Декал и след което трябва да се върна тук за пикап в Аврора Аметек Магнетрол. Тези работят заедно с една компания, от която също такова да взимам. Този не мога да излезе. Иска да излиза, ама къде ще ходи, не го знаем. Айде да му направим место да излезе. Трябва да мислите, ето сега излиза. Излизата пак. Лошото е, че трябва да мислим за другите и много нервни клетки заминават без особено основание. А сега пееме назад-назад Моме Калина, но знаете, на ум си я пееме, защото сигурно вече сте ме помислили, че съм от... Не, че не съм. Enterprise 3 Shipping Receiving Magnetrol. Аметек е компанията горе в Провкът ли беше, коя беше там, на север от Сплейн. Те откачиха ли отводняване, понякога се казва това флашване на пожарните кранове. Аз гледам отзад нещо, яко вода оттатък на вратата и викам, какво стана? И от тук излизам и тук вода и там в дока, на дока вода, където бех. Америка, какво да ви кажа, от всичко по-много. Кеви вода, кеви камиони, кеви шофьори като мен. Не, като мене няма. Сега тук, това е Liberty Road в Аврора. А това са пуканките, толкова ги местихме и тек. От Елстън 2555 в тая новата сграда долу, нали си спомнят какви гюмезарски докове бяха? Вижте тук, обаче тея, дето работят, те са повечето Саутсайд, черни. Сега трябва да пътуват от даунтаун до тук, сигурно е 40 мили или 30 мили. Ето ви БДЖ, пускат ни, днеска всичко празнуват. Днеска как беше? Good Freitag. На немски беше Car Freitag. Тук тая не е много разрешена улица, да ви кажа, Liberty, след индустриалната зона. Малко е по-неразрешена така. Но сега ще мъча да излеза по... Мисля, че беше следващата Ела Рок. Беше... Не съм сигурен. Сега ще ви... Той има табели. Е, тия са големи превозвачи на автомобили. Касенс Транспорт. Това е най-маймунската работа, Касенс.
качваш се, слизаш, слагаш, укрепваш. Коя е то, кой е то път, леле, ако е ола, направо ще се черпа. Не! Браво! Не, не мога да бъде. Епо. Тук не съм идвал много време, обаче го помня. Ето е ола работа. Доказателство, доказателство. Работи на доказателство. И сега от тук до върва на север. Тук един надлез има за БДЖ и оттам трябва да се кача някъде на 88, за да ида до Декал. 50 мили или 9-60 мили. А ето ви бе, бе, който си знае уроците, посещавал съм всички класове по пътища в Америка. 88-цата, сега като минеме над нея, след това правиме ляв завой и след това по ускорителното платно вътре. Ето ви Deal Road, той от тук наляво е позатворен малко. А тук наляво трябва да излезеш, за да идеш пък на изток по 88. Е, направо понякога така се възхищавам от себе си. Един приятел вика, ако можеш, ще вика, може и да се оправиш. Ето 88. Ето тук строят нещо ново, което 40. Добре, какво ще е това? FCL. Неква фабрика пак. Колкото тук Аврора и по-назапад, не е правила Аврора, Норт Аврора, колкото по-назапад ходиш, толкова са по-ниски данъците. Само че па транспорта, Билт енд Роуд, излизаме наляво, за да идеме на 88 магистралата, Интерстейт 88, казва се още Роналд Рейган Парквей, който го свалиха с аферата Watergate. Давай да задувайте наляво, газ, газ колкото можете, 88 West. Вижте как знае дедо ви откъде да мине. Иначе, ако бех някой новобранец, ще и да се върна по Liberty до 59-ката, 59-ката ще и да хвана 88, ама ще и да направя някъде около 4 мили, 3-4 мили повече. Ето ви Декал. Лошо инструктора казваше да иглиете там, бяйте да са не загубите. Ние ги гледаме. Ние ги гледаме. Да и говорим в Стара Загора. Меко. Подясти ви, бре. Еми отдалеко и говорим меко. Нещо трих и пак нема место. Лошо се Седларов. Това нещо не е добре. Вие ще чакате там, докато аз мина, уважаеми. Не ми се сили. Не ми се стили с това умрел Хюндай. Имаме тразнат. Ето, тук се качваме. Ето, тук ви взимат кожите така. Яко. Транспондерите, ето това черното отпред, кажеш трек и ап, 8, 10, 9 и 50, в зависимост къде се намирате и колко имате да карате. Тук газ, слагате на круиз контрол и си карате около, от тук до там, може би са 25 мили. Общо 60 мили, знам, че са Декал под нашата компания. До 3М. Да, има един мол. Тук е Кърк Роуд, излизате на север. Батавия, Ферми Лаб, Дженива, Сент Чарлз. Вчера тук се мутах по тия район. Ама не съм сигурен много. Вчера или оня ден идвах насам. Аз хода, ако помня всичко, трябва да... Фарсворт, Авеню и след това... Да бе, вчера, нали, ходих в Пентея. Пентея. Да взимам помпи. А ето ви Чикаго Премиум Аутлет. Такива има Чикаго Премиум Аутлет горе на... на 94-ката, след като минете тола, излизате на 165 Стейт Роуд в Уисконсин, 10 завой. След това стигате до BP, там и Макдоналдс. И... отивате на мола. Там има е такъв магазин на Nike и аз там
на Nike, на Колумбия, мисля, че беше, и там специализиране за продажба на такива да обличат големи животни, слонове. 4XLT, 3XLT и така. Големи дрехи и размери. Там с удоволствие ходим. А сега ще имаме юбилей, уважаеми зрители. 84443 мили. Точно на Пейс Роуд, 3 мили и половина преди да излеза. Ето тук. Сега би трябвало да стане 44. Ами, но и долу, бе. 60. Айде 44. Наближавам Малта Кръстън Къртланд. Тук излизаме на Сикамол 3М. До тук с първото деливери 63, до там ще са сигурно 66 мили. Колко 100 км, малко 100-110 км. Peace Road. Айде, излизайте и внимавайте, като правите завоите. Излизате, правите 10 завои. И отсрещате белите складове, това е 3А. Тук ви взимат, как се казва, кожите, така малко парички. Давате. Е, не на мен лично, но на компанията. Червено, фул стоп и другата на север. И стигаме на Мейкъм Роуд. Мейкъм Роуд на Бизнес Парк 88. Айде карайте, бе, карайте, бе, 100 часа. Не се ускорява толкова. Пъгълен триъгълник. Много яко съм натварен. Камиона е пълен. Свалих само дед бяха на опашката. Ето го. Парк 88. На опашката трите палета за магнетрол. И сега се ускоряваме. Тия големите два склада тук. Те са на 3М. 3М. Всичко. Жилетки тук, колко съм докарал от тия светлоотразяващите жилетки, бедна ми е фантазията. Тук един път дойдох с грешен трейлер, обаче не беше моя вината. Диспетчерите и по едно време босът Дейвид звъни. Вика, кой трейлер имаш ти, бе? Викам, еди кой си, викам, на 3М си. Вика, връщи се. Викам, що? Ами то не е трейлер. И как ти кажа, дали си ти грешен, казали си ти грешен трейлер. Правилни документи имаш, но грешен трейлер. Ето ги като патоци върват, вижте. Ония с оранжевата жилетка бос и тия с зелените, те са бъдещи работници в склада. Тук е един механик да види дефа, че му дам 50 кита, ако го направи. Босовете ще платят. Maybe it's a DEF pump fitting or something. It's not a C-clamp or something like that. I mean, it's hard to tell without digging into it, you know. So this leased truck from Penske and they have no time. 30 мили до тук от Декал, пак съм на EOA Road. Връщам се обратно в Magnetrol да направя пикап. И после имам още два пикапа. Току-що се обади един приятел и той вече не знае какво иска. И не знам как да му помогна, защото искаме днес Subaru, утре искаме Mercedes. И към баткаскват, намерят и
все не го харесваш. Или като го намера и то продадат го за 2-3 дена. Ами що не го взехме? Не го взехме, защото ти не го взимаш. Та мен кола не ми трябва, аз имам достатъчно. Така, както е. Ето, тук съм в Аврора. Я сега да правя един телефон до България, да видим там какво прави населението. Indian Trail Road. Тук не е хубаво да се ходи много. А сега отиваме на надлез и след това ляв завой на Яна Liberty, покрай Класен. И след това отиваме в Магнетрон. И аз сега БДЖ-то. Днеска БДЖ-то едно съобщение не са получили. Едно. Хода си през тея прелези, все едно съм си в къщи. Ето Гарет, пак се върнахме на пупринките. Гарет. Попкорн Шопс. Една кутия голема с пупинки, ако искате, вярвайте, 36 долара. Напукана царевица, залята с карамелец или там с някакви подправки. 36 долара, викам, вие луди ли сте, бе, хора? Вика, хората си купуват, бе, обичат. Викам, аз обичам, ама. Магнетрол, тук, бе, тук сме ляв завой на Enterprise Boulevard. Enterprise 3. Аз се ги повишавам в ранг. Булеварди, стритове. Сега ще направя пикапите и днеска, за днеска толкова, днеска повечето бизнеси са затворени. Та така, 66, 99, 33 мили от там до тук. Аха. Я тук този камък да не го възкачиме. Я да видим шипинг и ресивинг. Аметек. Аметек са горе в Монт Проспект и беше забрай. На север от дисплей. Я тук да видим 15-та врата. Тук са свършили с промиването на крановете. Всичко са заляли с вода. Тези очила са очилата за спане. Така, когато те види някой от нашата компания някъде спрял и спиш и ти направи снимка, ето така изглеждаш. И после има такива спайове или шпиони, които пращат снимката и казват, его, той, давате му толкова пари, пък той спи. Така, има такава хватка. Турате си тези очила и те могат да ви снимат колкото си искат. Колкото си искат, обаче те не могат да покажат затворените ви очи, защото имате очила. Ясна ли ви е фатката? Този номер съм го научил, знаете ли от кой? А, главният човек, който спи. Това е Стив Херинг. Голяма лисица е той. А, така се научихте нещо, което може да ви потрябва, като дойдете да станете шофьори в United States. Те, тук няма никой за сега. Трябва да идем да видим какво имаме да правим пикап. Индустриалната зона на Аврора. Тук всичко е под конец, дори дърветата са наредени в линия. В колона по един. Така чак догоре. Сега тук се метлея за два палета до сега. Отсреща е Магнетрол и Магнетрол казаха 4 часа, след 4.30 ще бъде готов товара. Сега отивам на друго место да взема един палет, след това още над 88-та. Е, затова тия тук, дето карат камиончета, искат определена зона. И им дадат такава определена зона и те знаят къде да идат, в колко, кой кога затваря, кога да спът. Аз едно сега си направих един час така напоително спане. Днеска цял ден из този район тук в Аврора утрепах. Бях тук на Декалп,
на Декалб, върнах се от Декалб, върнах се на Магнетрол, там не са готови с товара. След това дойдох на, не, отидох на друго место, сега трябва да ида от, на Farnsworth Avenue и след това на Билтър. Farnsworth е продължението нагоре, е тази, тук е Кърк, мисля, че ето, ето Кърк. Всичките ги знаем една изус почти. А е от тук сега по residential area-та, където са езерцата и горе-долу сносни къщички, отивам место по 88 да пестя пари на компанията, отивам в... Тук въобще не трябва да идвам, честно ви казвам. Тук този път е само за спортисти и за леки коли. Да. Отивам на едно тайно место там, където са тия моловете, Чикаго, как си бе, как беше той, Outlet District ли беше. Ама аз знам такива тайни пътища и тук, ако ме парнат, така ще ме отайносат, че свят ще ми се завие. И сега отдолу, където бех от Magnetrol, взех там два пикапа по-надолу на Enterprise и на още една друга. Сега отивам да взема тук на Builder Road, след Kirk Road, една, един пикап за 2 тона, не, 2000 паунда, 1000 кг и не, може би. И след това отивам обратно на Magnetrol, защото Magnetrol-ата в 4 часа и половина ще е готов товара. А може казаха и въобще да не е готов. Обаче его, Premium Outlet Boulevard. Това, което го видяхте преди от магистралата, сега го виждате. Сега го виждате от този тук второстепенен, третостепенен път. Нема да им плащаме тук. Аз нямам за $400 пикапи. Нямам, ще плащам толове по $12. Нема. Нема такива работи. Трябва да пазите интересите на компанията, защото и тя пази вашите интереси и ви храни. Това е Кърк. Нагоре, като тръгнете, отивате в Батавия. Къде отивате? Там е Fabian Parkway. След Fabian Parkway Butterfield Road. 36-та ли беше? 56-та. След това нагоре отивате, карате карате и отивате на North Avenue. Наляво е Сент Чарлз, надясно е Уоренвил ли беше? Забравих там какво беше. Нещо такова. И да ви кажа нещо неправило, едва ли ще проверите, но има някои хора, които така сериозно гледат тези видеоклипове, че аз се плаша от моите изявления и стрема се да разказвам цвет, но, но да не ви лъжа. Сега от тук караме нататък и на Билтър трябва да правим ляв завой. Леле, тук не съм идвал от 21-ва година. Даже 20. Как си мина времето? Скоро ще гушнем китките, така ви като. Е, няма такова нещо, уважаеми зрители. Няма. Идвам на Билтър. Тук нямаше нищо. Полета от среща DSV. Два склада. Тук нямаше нищо. Поле. Хубел. 21-ва година тук съм бил за последно по тия поляни. Леле, майко мило. Не, не мога да бъде. Набързо се направи. Тия складове, като се стегнат, ги правят за 2-3 месеца. Така, Shipping Receiving Driver's Entrance. Къде е то Driver's Entrance? Не е тук. Не, не може да бъде Седуаров. Не. Аз съм направо за 3 години тук отсреща. Това го нямаше. Тук си беше е такова поле, хръсталаци и такова. И дървете. Това е тук мястото между Аврора, Батавия. Ето ме, Shipping Receiving. Тук искат. Ми те искат, ама не знаят, че дедо ви е мързелив. Ако можеш, се качиме с камиона по стълбите. Никой не прави така. Само аз и. Ето, Shipping Receiving. Днеска дали да не вземе да играеме тото преди юбилей 84 444 мили преди
изхода там на Декалб. Така, значи от тогава съм минал 50 мили до Декалб и обратно, и тук където се мотая из Аврора. Сега обратно по този път и оттам да се върна на Магнетрол. Така. 4:30 трябва да е готов. Сега е 4:02, точно на време ще съм. Е, са, Джо Босио ме кара да спирам насред пътя да му пращам снимки. За Polaris преди ми каза, аз съм имал два инвойса. Сега единия документ, който имаше 20 страници, му го пратих, тръгнах да карам и той ми се обажда с неговия мек, монотонен глас. Може ли да ми изпратиш... имаш два пикапа. Единия на Брайтън, другия е на Хубел. Можеш ли да ми... Хубел. Можеш ли да ми изпратиш този на Брайтън, because другия на Хубел и къде ми върши работа. И е, сега тук правим снимки, сега ще му ги пратиш, защото аз съм изпълнително момче. Така, и сега тръгвам да се връщам от тук до 59-ката, оттам нагоре на север до Норт Авеню и оттам през Бъси, през Гранд, Елмхърст, Къмтилайн Роуд и се прибирам в компанията. А сега се качвам на 88, защото по 59-ката от тук на север мога да ида до Норт Авеню, но там са светофари от 59 на изток е. Ще стигна 7 часа. Сега е 5:33, единственият проблем за карането е тук на 88 се качвам, тя е платена. Както знаете, следващите изходи са за Нейпървил, 355-та и може би, да, няма да хода на 294, а ще се кача по 55 до Лейк и Ирви парк. Защото има много трафик сега в момента на това. Нали знаете ония мост там, дето е надле за 50, а 290, 294 и 88. Рузвел там в момента е да не сте там. Не искам да ви го показвам, защото трябва да чакам там поне половин час, за да се влея в трафик. Ще направим друго. От тук ще карам до 355. 355 ще ида на север. Ще пресека Рузвел, ще пресека Норт Авеню. Ще стигна на Лейк. На Лейк ще излеза. Права 10 завой на изток по Лейк. State Road номер 20, който е долу 3365 и най-дългата пътна артерия в Съединените щати. Права веднага след 60-70 метра чупка наляво на север по 53-ти Роуингс и отивам на 19-ката с Ирвин Парк Роу. И оттам е най-икономически целесообразно и най-бързо. Защото тук сега, ако иде на 290-294, там може да чакаме до второ пришествие. А не е изключено, като има и стане някаква катастрофа, ако има па смъртен случай, затварят магистралата 4-5 часа и седиш и не мърдаш. Докато има инвестигейшн. Ей го, Нейпървил казах ли? Нейпървил Роуд. Тук е най-голямото стълпотворение на научни институции. Сега ще ги видите колко са много. Почвайте да четете Educational Institutions, North Central College, College of DuPage, Wheaton College, Wheaton, University of Illinois, North Illinois University, Universal Technical Institute. Значи, направихте сметка колко много тук. Само такива училища, колежи, пишат университети, обаче образованието им е без коментар. И от тук, уважаеми зрители, караме, мога да излезе на 80, на 88 на Бъси. Да.
355-та, 5 мили до нея. Хайланд Авеню, не ходете там. О, това са пощите, български пощи. Не бе. USPS, United States Postal Service. Да ви кажа, много обичам е такива съкращения на чужди езици. Ао, да ги разкодирам, направо ми достава страшно удоволствие. Или да ги, да ги казвам. Като, например, кметство на, на немски. Знаете ли как е? Кметство на немски е Крайсфервалтунгсреферат. Болница, знаете ли как е на немски? Сигурно не знаете. Някои може би знаят. Кранкенхаус. Как? Това е болница на английския хоспитал. На словашки мисля, че беше лекарна. Лекарна нещо. Полски. А, нещо да сте чували за Софнарком или някакви руски съкръщения и те са много яки. Или пък нещо на румънски като Партидо Комунист на Роман. Печере. Да живее румънското БКП Сатраеще ПЧРЕ. Да живее румънската Сатраеще Партидо Комунист Роман. Да. Еслебе дер Фолксфройндшафт. Да живее братската дружба между народите. Е така, по някой път, като прещрека ми, ми идват такива неща в главата, дето аз се плаша често. Викам, нормален ли съм, праднал ли съм. Обаче да ви кажа, има значение за тренировките на мозъка. Мозъка е органа, който ви поддържа млад. Ето, тук е на външен завой. Не, на... как е спрял, това е опасно нещо. Нещо е закъсал. Веднага е тури от триъгълници. Знаете ли на колко метра се слага? Не знаете. И аз съм забравил, ама знам, че 350 вече. Ето тук отдолу има един интересен път. Уха! Гледайте го, гледайте го и този. Състезават се Мустанга и Крайслер. Това отдолу е 53-ката, бе. Сега минах. Оха! Не, тия нещо имат сбирка на мустангите. Ето тук един контейнерец ме изпреварва от Шнайдер. Казах ли ви 355, поне отивам на север. Сега ще видите колко е интересна естакадата. От 88 да се качите на 355. Я, стар Хондурас CRV, Хондурас от Бургас. Ето ви, 355 Джолиет, Northwest Suburbs на север, на юг е Джолиет. Сега ще видите колко интересен е изход. Сега точно минах на тунела на самоубийците, защото отдолу е 355-та, а тук е изхода за 355 на север. 88, ние сме на 88, а от 88 тук е мястото, където върват успоредно 88 и 355. Сега ще се качиме, тук е изход, сега ще видите колко интересно. Поне за мен, на вас може да не ви интересно. И да викате то нещо браднало нашия човек. Но, не така. Ето тук има най-много плотна. 5-4, 20 плотна има тук. С шоудърите 24. А може и 20. Не знам, да ги проведем. Ето го изхода за север.
Това е 88, заминава направо, ние се катериме по тази рампа. Караме с 55, 65 кара. Е, това е 88, а тук се вливаме в 355-та. И от тук е Butterfield Road, Roosevelt, North Avenue, Lake. 6-7 мили са до горе, 10 км. Една нощ бей ги засичал в едно видео. Я не знам дали сте го гледали. Вижте, ама трябва да ги знаеш, трябва толкова време минавам. Downers Grove. Ето, Butterfield Road 56-та, Roosevelt 38, North Avenue 64. 5 мили, 6 мили, топс. До Lake 6-7 мили. Ей, излизам, пропуснах Army Trail Road след North Avenue. Излизам на Lake. Сега само ще ви покажа синята стрелка. Виждате ли където е по тази стрелката за бензина, за нафтата? Този DEF, заедно е индикатора, как се казва, гейдж, показател, заедно е с този на горивото. Значи това е количество за 600 мили. 500-600 мили толкова изгаря. В смисъл не изгаря, се употребява за системата, тая particular filter. Това е цяла система. А от сутринта с нощи го напълни. Като не работи, няма налягане. Там един ми каза, че помпата е такова, там нещо откачено и трябва да се разглоби. На 3М, където бех, там помолих един и бех решил, ако е нещо малко, някаква тръбичка, да му дам там 50 кинта, те ще попарят, ще ми ги плати. Ето го бе колегата, бе, ето бе, тук с Repsol-а, бе. Honda Repsol, сменил е фаровете само, това виждам. И ето ви мястото, където излизаш, чупка в дясно, чупка в ляво и се оказваш на Rollwings 53-ката. 53-ти стейт рол. Това е лейк. Та исках да ви кажа нещо, обаче тъй като много разни неща ми са в главата и се идват наведнъж, така загубвам мисълта си. А може и да страдам от Алцхаймер или някакво друго заболяване, което да оказва влияние на протичането на мозъчните процеси. Ето, 53. Вижте ли там на табелата? 53-ка ли е 53-ка? Правиме ли ляв завой? Да. Къде отиваме на 19-ката? Оттам през Итаска, Лудел, БДЖ-то, Бенсенвил под 83 бъси. И от тук мога да ида на бъси. Направо карам, ама тук ври малко на юго-исток. И стигам на Йорк, десен завой, до Грин, ляв завой и в компанията. Ко аутентик чина италиан. Тук имаше един мой познат, чичо му имаше такъв антиквар, нека показа. Ходих да търся златни монети. Ето ви е 355-та, 40 мили в час. Недейте да прекалявате с 44. И колегата с мотора. О, колежка бе, жена бе, колега от женски пол. В латински език няма женски пол за професии, защото никой тогава не е бил колега, нито е бил адвокат, нито е бил лекар. Това право е било запазено само за мъжете. Ето Bloomingdale Road, по който с кола можеш да идеш и си спестяваш. От тук имаш километър и нещо до 19-ката. Тук вървиш на косо, така малко. Тя върви на северо-исток, а там като се качите на 19-ката, тя върви на юго-исток. И до библиотеката в
и Таска се събират. Там има един парк. Тук сега ще видите пощенски услуги. USPS, United States Parcel Service. Защото има United Parcel Service, тия са UPS. Мале, пак направихме... Няма вече место за запис, 39 минути. Пак трябва да има чистене, пак ще цяла нощ. Ей, за уния, за четвъртък и за сряда съм направил два филма по един час. За в сряда и четвъртък съм направил един и един час, други около 50 минути или 47. Еми, то аз не спъве, хора, за вас работя. През цялото време само уедитвам, слагам музики, не ми харесват трия. Ами, не е лесно, ама като си малко недобре, това те удовлетворява. Ето ви, Body 211. Това е Mercedes-Benz класа WV211. А тук сега къде ще минем? Покрай полицията на Итаска, пожарната и над 355-та. 2 минути и 34 секунди от Лейк до тук. Да. Този хотел, това хубава сграда. Няма, махнаха го. Не, нещо не е... Не е печелившия. Ето ви 355. Ето ви 355-та. Днеска е там разпети петък ли го водят? Както майче разпети петък, да. Е, чак сега ми дойде. Иначе на немски е кар Фрайтак. А тук е Гуд Фрайтак ли го казвам. Каталпа Авеню. Ето тук е един вагон. Музей на железопътното изкуство. И Таска е то оранжевия вагон. Тук се бил как са в Америка. О, полиция! Полиция! Това е и Таска полиция. Те слагат едни лепенки, тъмното не се вижда. Така ме хванаха веднъж. Вика, ти момче, защо? И като видяха, че съм аз, и вика, да, ман от тебе, махни се. Верно, познаха ме тогава, даже го имам на видео. Това е Bloomingdale, където тук минаваш само с кола, с камион не може. Ето ви, тук е спортния комплекс. И парк. Веселителен, тук идват тия панаирите, да си направят люди. От тук сега ще идем на проспект Авеню. На проспект Авеню, на северо-источния ъгъл, има Макдоналдс. На източния ъгъл, малко по-нататък след кръстовището, е оная с куцалките, обичицето с плитките, Уендис. След това стигате в Лудел. Часовникова Дебула, часовникова Ябашня и перекрестка с железним дорогам или с железни дороги. Где? Да. Направление. Така. А, след което ще стигнете там до едни сервизи, ще минете покрай ацтеките след прелеза. Там да ви правят думите, там съм абонат. Дед викаше една моя приятелка, не казва мембър. Вика, аз съм мембършип, бе. Бе, викам, Лидия, ти си мембър. Мембършип е членство, а мембър е член. Но викам, ти не си член, ти си членка. Но няма, и за член няма женски род. Член на женското общество. Не мога да кажа членка. Звучи ми малко и потребно. В далечината на БДЖ-то виждам неприятна картинка от тука. Сега съм на Адисън Дроу, а гледайте долу на проспект. Лампи, полицейски, колите са се наредили в колонка по двама. И... Не, нещо спряха лампите, но има бариера. БДЖ-то отдавна ги е известило.